Днес е новолунието в Близнаци и за щастие то носи със себе си тотално различна енергия от всичко, което беше до сега. Близнаците са знакът на ума, на думите, на любопитството и на връзките. Те са бързи, адаптивни и изключително гъвкави. И точно тази гъвкавост може да стане проблем. Сигурно искате да знаете кога. Ей, сега ще ви кажа. Проблема идва, когато вътрешният ни диалог се раздвои. В главата ни тече безспирен шум от противоречиви мисли. Трябва ми това, трябва ми онова, ма готова ли съм, ама искам ли го, ма сега ли, ма как ли? Какво? Познато ли ти е? Новолунието като цяло е моментът за новото начало. И случвайки се в знака на Близнаци, това е просто да засееш ново мислене за себе си, нова стратегия, нови методики, нови механизми за справяне, за комуникация или изобщо за каквото и да е. Изобщо нов начин да говориш за себе си, за мечтите си и за твоя път напред. И точно за това днешната тестна практика ще е насочена точно в тази посока. Да изтупаме вътрешния шум и да дадем възможност да чуем истинския си вътрешен глас. За тези, които нямат възможност да изпълнят практиката сега, можете да запазите това видео в любими и ще изпълните по-късно на спокойствие. Както вече знаете, ще потупвам по определени точки и ще задавам съответните утвърждения, а от вас се иска да потупвате и да повтаряте заедно с мен. Ще започнем с карате точката. Повтаряйте след мен. Въпреки че умът ми е пълен с противоречиви мисли и понякога ми е трудно да чуя вътрешния си глас, аз напълно приемам и избирам да чуя себе си. На върха на главата целият този вътрешен шум. Тези противоречиви мисли. Тази умора от собствените ми съмнения. Тази история, че не знам достатъчно. Тази нужда да анализирам всичко преди да действам. Позволявам си да я видя. Позволявам си да я почувствам. И я пускам с лекота и любопитство. Умът ми може да бъде мой съюзник. Аз избирам мислите, на които давам власт. Говоря за себе си с доброта и яснота. Аз съм достатъчно умна да намеря пътя си. Отварям се за новото мислене. Заявявам ясно намерение. Думите ми имат сила. И започвам с думите към себе си. Поемете дълбоко въздух. Издишайте бавно. Усети как умът се успокоява и си кажи: аз избирам моят глас. Ще се радвам да напишете в коментар кое ново вярване бихте искали да засеете на днешния ден. Понякога една дума или една емоджи е достатъчно. За тези, които ме харесало това видео, ще се радвам да го споделите с приятел, който може би също има нужда да го чуе. Иначе повече информация, както знаете, ще намерите в описанието. Успех с това новолуние! Бъдете смели!